Чакай, тихо. Ушички има коя. Тихо. Мама, то жадно бе. Тихо бе. Дали ще иде мляко, ама то сгъстено мляко. Изобщо не се плаши. Ма той ще е второто, знаеш ли? То не е отишло нагоре. Тихо. Мама, колко вода изпи. Божи. Не се плаши от мен, виж го изобщо. Малкичкото. Чакай, се ще направим звезда. Пиленци. Гледай го. Мама. Какви кръченца има само? 5 пръста ли има? 4 ли? Колко са пръсти има на краката? Почна веднага да пие водичка. Виж, стига му, иначе няма да стигне. Няма. Той сега като се научи, знаеш, че пак ще дойде. Гледай, колко вода изпи. То де ще намери вода в природата тъй. Мама, миличкото, гледай го. Гледай го. Кажем на майка, че му даде да пие вода. Ще има да се смее. Ма то много вода изпи, бе ми тя.